Добър ден, уважаеми зрители! Днес в предаването ще ви представим второто предаване всъщност, което ще даде по-общ поглед върху листите на град Пловдив и област Пловдив от Движение 21. Гости в студиото са водач на листа Пловдив и област Пловдив Камен Иванов и Лидия Чорбанова, която е втора в листата в Пловдив. Добър вечер. Добър вечер. Веднага по темата, нашите зрители не ви познават, вие сте млади хора, нови лица, а винаги така гражданите по улиците, още като върви репортажи, като правим, казват, искаме нови лица, искаме нови хора. Може би това е един плюс в Движение 21. Разбира се, уважаеми зрители, след малко ще видите и още от листите на Пловдив и Пловдив област. Наистина там има много нови интересни лица, преобладават инженери, икономисти, юристи, но това след малко. Сега да видим кои са ни на гости. Камен Иванов, водач, разбира се, въпреки че етикета е първо да започнем с дамата, но Камен Иванов, 41 годишен, икономика завършил. 40. Още 40. Не съм станал. Справката моля, е 40. Моля. Ще почакаме до края на годината. Ерген ли сте? Да. Значи, дами, така имайте едно на ум, нищо не съм казала. Не съм ерген, не оженен съм. Не обвързан. В Фейсбук се казва не обвързан. Така. За обвързване не съм сигурен. Не си... добре. Това ще го оставим нататък. Кръга на шегата, разбира се, но така да продължим с по-важните неща също. Завършил е Калифорнийския университет Лос-Анджелес, специалност икономика. Мисля, че България има нужда от много икономисти. Ето така един млад човек, който така не е опоручен от системата в България. Управител в частна фирма. Това също е една добра характеристика, защото когато един човек знае да управлява бизнес, има някакво самочувствие или се предполага, че може да управлява и някакви по-голями общности. Сега дамата. Лидия Чорбанова, 42 години. Точно. Въпреки, че за дамите не е добре да се казва годините, но тук нямаме суета. Втора в област Пловдив. Много дълга, дами и господа, биография, само няколко щрихи. Завършва политология, Държавен университет Атина, Гърция. Специалност политология и държавна администрация. Също така има една от интересните черти в характеристиката е докторантура регионална политика в Европейския съюз. Също е едно много добро качество и мисля, че все още е актуална и неразработена тема в нашия политически и обществен живот. Също така магистратура, здравна политика и мениджмънт. Също много интересна тематика, която според мен също не е много добре разработена в нашето ново, ако може да се каже, демократично общество. Друг много любопитен елемент, който мен специално много ме впечатли, участник в работни групи на Министерство на здравеопазването, Народното събрание за изготвяне на, забележете, аз като майка и дама, национална програма за подобряване на майчиното и детското здраве. Много законодателни инициативи. Ще коментираме и тази тема. Знаете, демографския проблем не е проблем вече в България, то си е жива катастрофа. Но нека да видим и участниците в листите Пловдив и Пловдив област. Тези, които успяхме да запишем, разбира се. Моля, видео. За да има работеща съдебна система, която, припомням на всички, една от основните три власти в държавата, трябва и е наложаща да се случи тази промяна в случая. След изваждане на прокуратурата от съдебната система и институционализирането и в отделен орган, който е независим, ще има по-добра работеща прокуратура, вследствие и по-добро правосъдие. Без правоприлагащия орган, който е прокуратурата, няма как да се случи и правораздаването. Много български граждани, не знам дали осъзнават, че прокуратурата образува досъдебното производство, на чиято основа се правораздава в последствие в съдебната фаза на едно производство. Дали ще е наказателно, гражданско, административно, т.е. за да има работеща съдебна система е наложаща. Друго, което готвим като промени и е заложено в политическата програма на Движение 21 е да се премахне несменяемостта на прокурорите. Т.е. те да бъдат назначавани и с оглед на това колко функционално и административно ефективни са, да бъдат сменяни или естествено да продължат с ефективната си работа. И с оглед на това също пряко зависима и промяната по отношение на избора на Висшия съдебен съвет. Нашата идея и основна цел
е Висшия съдебен съвет да бъде избиран постоянния му състав от членовете на съдийската гилдия, т.е. съдиите пряко да избират членовете на Висшия съдебен съвет, а назначаването на главния прокурор да се случва с избор на квалифицирано мнозинство на Народното събрание. С оглед на това би се премахнала трайно установената на този етап практика главният прокурор да обслужва нечии политически или икономически интереси. С оглед на това ние мисля, че се приближаваме все повече до една работеща съдебна система. Всички са наясно, че всички доклади на Европейската комисия са точно в тази посока. За да има ефективна политическа промяна, трябва да има промяна в съдебната система. Като естествено остава, освен всяка власт да е достатъчно независима, всяка останала да контролира другата. Това е принципа в българската конституция, който е заложен. Готвим и други промени, които сме заложили пак в политическата програма, и те са в посока на премахване на института на Великото народно събрание. Това трябва да се случи крайно време, защото политическите, икономическите, социалните условия през 21 век не позволяват ние да продължим на този етап с така действащата конституция. Първо ефектът и работата на Великото народно събрание на този етап са равни на нула. Тоест, измененията на Конституцията от тук нататък, според нас, трябва да се случат с гласуване пак с квалифицирано мнозинство на Народното събрание. С оглед на това, ние бихме били много по-гъвкави според промените, които се случват в обществото, в икономиката, в политиката, и бихме дали голям тласък за развитието на демокрацията ни. В крайна сметка, като членове на Европейския съюз, освен да синхронизираме нашето законодателство с всички директиви и регламенти, които издава Европейската комисия и съответно Европейския парламент, ние трябва да вървим в посока и за актуализиране на нашето си законодателство, на нашия основен върховен закон. И това е в най-общи линии по отношение на съдебната система. Другите промени, които всъщност са заложени много сериозно в нашата програма, е ръководните длъжности на основните регулаторни държавни органи да бъдат също гласувани с квалифицирано мнозинство. Обяснявам за зрителите, че квалифицирано мнозинство означава 2/3 от всички народни представители, което означава на чист прост български език, че една управляваща партия или две управляващи партии, които образуват изпълнителната власт, няма как да извършват подобни сериозни промени в трайната администрация в държавата, от която зависят, пак казвам, редица важни регулаторни за държавата органи, да извършват самоцелно, по политически подбуди или лобирайки за нечии интереси. Само по този начин ние може да имаме здрава и устойчива администрация. По същия начин стои въпроса и в изборната администрация. За да се премахне или на този етап да се ограничи до минимум купуването, продаването на гласове, всички правонарушения, които се случват по време на изборите, Централната избирателна комисия също трябва да бъде по-устойчива. Тоест, ние сме за по-устойчива изборна администрация. Не всяко правителство да си назначава пак според собствените интереси свои кадри, т.е. премахване на кадруването в българската държавна администрация. Крайно време е. Работеща държава има само по този начин. В противен случай, всяка нова власт със своите хора и се връщаме в изходна позиция. Тодор Янков, юрист-консулт в частна фирма. Завършил Пловдивския университет Паисий Хилендарски, специалност магистър по право. Бизнес средата в Пловдив мисля, че е на ниво над средното за страната. Не трябва да пропускаме факта, че Пловдив е втория по големина град и по население. От край време Пловдив е бизнес ориентиран. Също така не може да се пренебрегне, че в Пловдив е имало индустрия и може да има. Сега, аз съм представител на най-дребния и средния бизнес. Общо взето, бизнеса не се развива зле, но може да се желая много повече.
Според мен задушаващо, ако може така да се нарече, е това, че има много регулаторни органи, които в един момент искат да постигнат своето чрез прилагане пряко на закона, в което няма нищо лошо, но според мен, за да може да се развива един бизнес, трябва да има така наречената превенция, което е не само с налагане на закона в пълната му сила и в пълната му строгост, ами нека наистина при една проверка да си кажат къде са силните и слабите страни, къде има пропуски. Нека да се даде шанс на човека, който работи, тъй като той има много организационни проблеми, фирмени, разплащания, контрагенти и така нататък, и да му се даде един срок напълно нормален и законен, в който той трябва да се поправи. Нека тогава, след като не е спазил дадения човек разпоредбите и предписанията, които са от контролния орган, нека тогава да бъде наложено самото правно основание и така наречен закон да бъде приложен в цялата му строгост. Мисля, че това е много важно за бизнеса. Значи, по мои скромни наблюдения, има едно оттегляне в бизнес средата спрямо една година, ако върнем назад, някъде около 15%. Значи мога да се аргументирам с това, колеги, които са в моя бранш, които ние сме колеги в обслужващата сфера, конкретно с фискални устройства и фискални системи. Има вярно нови обекти, които излизат на терен да работят, но има и такива, които отпадат. Вярно, че пазара той постоянно се преразпределя. Ние не можем да кажем, че той се разширява или свет, той се преразпределя, в което няма нищо лошо. Но проблема е в това, че при един 15% спад или свиване на този пазар, ние, ако говорим съизмерно с инфлацията в държавата и конкретно регион Пловдив, ние трябва двойно повече да се опитаме да възстановиме като работа и като бюджет и като работни места. Нали, мисля, че това моето лично мнение, а и колегите ми, с които изповядваме идеите на Движение 21, че ако примерно се развие една що-годе нормална индустрия в държавата, когато се увлекат много хора, има работни места, има коректно заплащане на труда, мисля, че всичко си дойде на мястото. По този начин ще има не така създадената конкуренция, било то нелоялна, а лоялните и добрите практики ще се родят от това, когато хората имат нормално потребление и могат по този начин да осъществят дори своите мечти в бизнес. Мисля, че това е нормално. Една статистика казва, че всеки трети българин участва в корупционна схема. Този рекет, който се прави от чиновници и от инспектори, не е тайна за нашето общество. Как мислите, че може да се справите с този проблем? Значи, много силно е казано, ако човек поеме ангажимент да се справи с този проблем. Корупция, предполагам, е имало още от момента, в когато са се отсекли първите монети до ден днешен. Мисля, че най-добрият вариант е, ако има така нареченото електронно разплащане, в пълния му смисъл на думата, кешовите пари да се ограничат до минимум, защото където има кеш, там има и предпоставки. А иначе, самата превенция върху корупцията е, мисля, че на други регулаторни органи в държавата, които трябва да по всякакъв начин да ограничат и да наложат така наречената законова рамка, която да, нали, ако ти даже и си помислиш, нали, толкова сурово да бъде наказан, че другия след тебе да не мисли. Мисля, че това е нормално за една развита държава като България. Какви бяха мотивите, за да влезете в Движение 21? Мотивите за да вляза в Движение 21 е първо наблюдавам госпожа Дончева от много време насам, нали, от времето, когато тя беше в друга партия, в времето, в което тя се отдели. Имал съм възможност да проследя нейната работа и в прекия смисъл на думата. Мисля, че това е човек, личност, която каквото мисли, това говори, така и действа. При нея няма ако, ще, може би. Нали, тези неща, които са присъщи за много хора в политиката, а те респективно са присъщи в бизнеса, а от бизнеса те се прехвърлят семейство, от семейството на децата. И става един, мисля, че порочен кръговрат. Госпожа Дончева дава шанс на много млади хора, на хора, които мислят с главите си,
и искат да успеят в бизнеса. Аз винаги съм изповядал това, че човек се ражда гол и с чест. Нали, всички сме облечени не толкова от суета, а от правните норми, нали, че не може да бъдем голи, но всеки живее за честта си. А именно тя се приближава до 100% в тази дума чест. Инженер Наско Атанасов. Електронна техника и микроелектроника. Управител на частна фирма. Владее руски и английски. Аз искам да кажа няколко неща. Значи, ние сме една съвсем млада партия. Една партия бебе, която тепърва набира ход. Т.е. всички ние сме в тази партия от много скоро. Все още изграждаме структури, ориентираме се, изграждаме документи, доктрини и позиции на партията, която има удоволствието да има един прекрасен лидер, около който всички ние сме сплотени. И аз съм убедена, че точно личността на Дончева е притегателният център и това, което и мен ме накара да отида да се присъединя към тази партия. Значи, аз съм била дълги години в общинската администрация в Пловдив и от няколко години съм от другата страна. Т.е. съм гражданина, който се радва на грижите на общинската администрация. Трябва да ви кажа, че огромната пропаст, която има между общината, която трябва да се грижи за гражданите си, и гражданите, които не само, че нямат вяра на общината, а бягат и изпитват ужас, когато трябва да отидат да свършат нещо, каквото и да било елементарно в общината. Значи причините за това са няколко. Така ли леното електронно правителство, за което се говори, откакто аз се помня, т.е. от миналия век, и то все не става и все не става. Защо? Това е само заради тази корупция, както казваше един мой приятел, е като една работа на питела. Всички знаем, че има, но никой не е виждал. И електронни плащания, навсякъде всичко е касово плащане, въпреки всичко се въртат различни суми и когато тръгнеш из града, всеки може да ти каже, за да стане това, за да стане това, трябва да дадеш толкова пари на този човек, точно определено на човек. Това е ужасно, това е недопустимо. Трябва да се сложи край на това. Освен електронното правителство, което е задължително да се въведе, второто много важно нещо, това е оптимизацията на структурата. Както като бройка, така като функции и следващото нещо и като компетенции на назначенията. Значи в този век, говорим за този век, аз съм свидетел, в който масово се назначават в администрацията хора, на които партиите са задължени поради някакви съображения, или избори, или нещо друго, и напират едни така наречени младежи, които за съжаление са с псевдообразование, което е взето някакси от някъде, без никакъв опит, и се казва, той ще се научи. Да, научава се, верно, научава се на корупцията, научава се на лошите практики, няма в администрацията приемственост. Със всеки кмет или със всяка партия идва една тумба от хора, които са негови поддръжници, всичко предишно се зачерква и се примахва, почва се от начало, имах много излишни пари, които се хъбат и това не е хубаво. Това са все неща, които трябва да се преодолеят. Следващото много важно нещо, което според мен трябва да се случи, това е промяна на самия закон за държавния служител. Значи, така съществуващия закон изисква от държавните служители много неща, необвързаност, надпартийност, да нямат друг бизнес и така нататък, но когато дойде време някой партиен функционер да се освободи от тях, става много лесно. Какъвто е случай, аз съм потърпевш, така че няма кой да ми каже, че не е така. Следващото нещо, което трябва да се случи, това е, според мен, трябва да се увеличат броя на общинските предприятия. Тоест, всякъде, където се ползва и се прави бизнес с общински имот, с собственост на общината, това трябва да се контролира от общината и приходите трябва да влизат в общината. Следващ много важен критерий е много икономичното ползване на тези общински средства, защото
Аз не казвам, че има Бог знае какви нарушения, които мога сега да цитирам, но въпреки всичко тези разходи на фона на тази криза и на тези повсеместни свивания на бюджети, на предприятия, западане на бизнеси, трябва да се свият. Освен това, трябва да се освободи, да се примахне бюрокрацията по максимално драстичен начин. Трябва да се освободи бизнеса и хората, всичко да става по възможно най-лесния начин, без дълги ходения, без неколкократно ходене. Сега за една справка, каквато и да било, трябва да отидеш да питаш той, да питаш ония, да въртиш телефони, да те припращат нагоре-надолу. И никога не си сигурен, че накрая някой ще ти каже точно какво трябва да направиш и как ще свърши цялата твоя история. Значи има много, много какво да се прави, но трябва да има воля. За съжаление, аз това, което наблюдавам в последните 15 години, тези държавни служби и администрации общо взето са поле на борба между отделни партии за влияние, а това влияние за да злоупотребяват с него. Инженер Галинка Кирова, завършила английска гимназия Пловдив, Софийски университет Климент Охридски, автоматизирани системи за информация, научен сътрудник втора степен, владее английски, руски, италиански, френски. Госпожа Павлова, в Движение 21 е залегнала една идея за да се актуализира философията на средното образование, така че да отговаря на пазара. Вашия коментар. Смятам, че наистина страшно много специалисти излизат в една или друга област и след това стават безработни, няма реализация. Така че би трябвало да се помисли в тази насока, да се подготвят кадри, от които има нужда. Съответно, ако щете да се върнат дори обвързване на фирма, която предлага стипендия за определени специалности и подготвя всъщност кадри за в бъдеще. Кадри, които ще бъдат полезни на фирмата и кадри, които ще се реализират наистина на пазара. Но в предишни управления на държавата имаше такава идея относно дуалната система и наблягане на професионалните умения. Ще смятате ли да подобрите започнатото от старо управление или имате нова визия за решаване на конкретния въпрос? Трябва да се помисли малко по-детайлно върху това, но смятам, че наистина в момента дори ако щете децата, които учат в професионални паралелки, няма къде практически да упражняват това, за което учат на теория. Реално това е голям проблем, голяма трудност и пред самите учители, защото те реално не могат да проведат практика по определена специалност. И може би всичко се води повече формално, или пък се прави някаква практика, но тя не е насочена точно към специалността. А какви са основните проблеми в образованието на България? Вие сте действащ преподавател в средния курс. Какво според вас така е най-голямия проблем предвид на реформата, която стартира в демократична България? Има много учебници, които са написани неразбираемо и се налага учителите едва ли не да превеждат написаното и да го предават на по-достъпен език на самите ученици. Особено по разказвателните предмети, история, специално за историята имам в предвид, всъщност написани са на много висок стил учебниците, не е съобразен материала, защото в един урок са включени много събития, които трудно се запомнят, много имена, много дати и може би трябва да се помисли върху пренаписване на учебниците, не редактиране, а изцяло ново написване на учебниците, защото част от тях са неразбираеми за самите деца. Относно делегираните бюджети има много в обществото така разносочни коментари за и против. Вашия коментар, удачна ли е тази форма на финансиране, парите след ученика, нали, това е философията на делегираните бюджети или не? Какви са препъни камъните в тази практика? Този тип финансиране не е много правилен. Може би частично, може да се ползват някои неща, но не изцяло като начин на финансиране, защото какво се получава? Децата не могат да остават поради липса на знания, именно защото всичко търси се бройка на деца.
за да има пари, за да има финансиране, за да има заплати, за да има покриване на основните пера в едно училище, а всъщност децата не получават нужните знания. Може би не се изразявам правилно. Мисълта ми е следната. Деца, които нямат достатъчно знание, преминават в следващия клас. И всъщност се получава един омагьосен кръг. Всички сме зависими от средствата, от финансирането. В същото време децата нямат нужните знания, преминават в по-горен клас. Може би не навсякъде, но част от училищата това се прави, просто защото иначе се разпадат паралелки. Оттам се променя изцяло организацията в едно училище. Да кажем и брой паралелки, и брой учители, които ще преподават в тези паралелки. И всичко е обвързано по много неправилен начин с финансирането. А какво е вашето становище относно частните училища да се финансират от държавния бюджет? Ами смятам, че ако едно семейство има достатъчно доходи и би могло да си позволи да изпрати детето в частно училище, те плащат достатъчно големи суми, за да се самоиздържа това училище. Така че, който желае да финансират обучението на детето му, в смисъл държавата да финансира, се записва детето в държавно училище. Който преценява, че има възможност да доплаща и си плаща големи суми за това, да си го записва в частно училище. Смятам, че не е правилно финансирането на частните училища от държавния бюджет. А защо сте в Движение 21? Какви бяха вашите мотиви, за да се влеете в редиците на Движение 21? Ами запознах се с програмата на Движение 21 и много ми допаднаха почти всички идеи, които са заложени там, или поне частично. И смятам, че това е правилният начин, правилният път, по който трябва да се промени обществото. А как ще мотивирате хората да гласуват за Движение 21, при положение, че български избирател през последните 25 години сме свидетели на огромни лъжи, обещания, неморал и такива язви на нашето общество? Ами да, хората са обезверени, хората казват няма смисъл да се гласува, нищо не се променя, все едно и също е дали ще гласуваме за тази или онази партия, но аз вярвам, че идеите заложени в програмата на Движение 21 внасят различен нюанс на нещата и смятам, че нещата ще се, може би не напълно да се оправят, но поне ще тръгнат частично в правилна посока и да се надяваме, че пътят е правилен. Милена Павлова, старши учител в СОУ Пейо Яворов, град Пловдив. Селското стопанство е традиционен отрасъл за нашата страна и трябва да направим всичко възможно да стъпи на онези позиции, които имаш. Зеленчукопроизводството и овощарството са едни традиционни отрасли от селското стопанство тук за района. С една изградена в миналото поливна система ние сме изнасяли най-хубавите домати, а сега няма нищо. Ядем всички вносни зеленчуци, вносни плодове. От доста време насами зеленчукопроизводители, животновъди и овощари настояват за адекватно субсидиране, а не както е за момента, може би по-силни са зърнопроизводителите, успели са да наложат свои, вероятно и лобита и законови промени. Редно е тези хора, които се занимават с отглеждане на животни, зеленчуци и овощни, които произвеждат нашите салати, нашите десерти, да бъдат подпомогнати адекватно, за да имат стимул да работят. Няма да се върнат традиционният домат, традиционните ябълки и круши без адекватна помощ. Как виждате развитието на България в следващите години относно тези отрасли? Защото добре, ще има субсидии, но все пак някаква стратегия. Какви са вашите виждания за развитието на България в тези сектори? Ами най-напред трябва да бъдат сложени вероятно някакви законови позиции, законово да бъде регламентирано не само зърнопроизводителите да се подпомагат максимално и веднага да им бъде изплащана помощта, а такъв регламент да има ясен и точен и за хората, занимаващи се с останалите браншове, за да имат стимул да работят, а не да оцеляват. Много от фермерите в момента просто оцеляват заради животните, заради трайните насаждения. Още повече там това са едни сериозни вложения. Една овощна градина се създава за десетилетия напред и става въпрос за сериозни неща. И когато тия хора бъдат сигурни и спокойни, че да, ще бъдат подпомогнати да работят спокойно, вероятно трябва да се тръгне от някакви
законови промени, за да са спокойни хората да работят. А има желаещи, слава Богу. Хора създават и първа и овощни насъждения, крушите започнаха да се завръщат, да се възстанови поливната система, защото зеленчукопроизводство без поливане няма как да стане. Вие работите с млади хора, студенти. Какво е наблюдението? Ви казвате, слава Богу, има желаещи. Какви са младите българи? Защото сега виждаме, че урбанизацията е много сериозен проблем. Как тези млади хора, какви са нагласите според вас да се върнат на село и да се занимават с такива дейности като овощарство, зеленчукопроизводство, животновъдство? Ами, какво да ви кажа, най-напред, като че ли трябва да им помогнем да спрат да бягат от България, поне да останат в града, а след това да ги караме да се връщат на село. Просто трябва да спрем това изтичане. Няма млади хора вече. Започва учебната година сега. Колко хиляди по-малко са и първолаците, и студентите, има незаети места. Това означава, че младите хора ги няма. Всички казват писнани, омръзнани, уморихме се, искаме промяна. Ами май трябва да се обединим, да започнем на чисто, за да има тая промяна. Да спре да се лъже, да се краде и нещата ще се получат. Какви бяха мотивите вашите лични, за да влезете в Движение 21? Защо сте в Движение 21? Вие сама казахте, че хората вече така много не вярват на политици, на обещания. Не вярват на никого хората, защото им омръзна да бъдат лъгани. На мен много ми харесва един израз, който е част от девиза да се обединим неупотребени хора. Всички май станаха прекалено употребявани и това обезверява и това кара хората да не вярват. А мисля, че все още имаме сили да се справим. Мария Витанова, главен асистент, доктор, катедра фитопатология, Аграрен университет Пловдив. Доктор Узунов, вие сте доктор с дълга практика в нашето здравеопазване след реформите, ако може така да кажем, от 1989 година. На практика имаме ли реална реформа в здравеопазването и според вас, вашия коментар, от какво трябва да се почне, за да започне реално да се реформира сектора? Първото нещо, което е, да, има някаква реформа, но тази реформа е едно голямо недоносче. На времето, когато тази реформа беше въведена, тя в буквалния смисъл на думата беше притрупана. Останаха много неуточнени детайли, остана неуточнено финансиране, като се започне оттам, останаха редица организационни въпроси, които не само, че не бяха уточнени, за съжаление с последвалите след това допълнителни реформи в кавички, тези организационни проблеми се задълбочиха и то много. Кой е най-големият проблем в точно тази бюрокрация, организация, финансов инструмент в системата? Естествено, че няма система, която да работи без финанси. На първо место, това е крайното недофинансиране. Откъде започва то? То не е само защото, примерно да кажем, постъпват малко, се разпределят малко средства както в доболничната, така и в доболничната и болничната помощ. Но на първо место, това е, че по-голямата част от средствата са несъбираеми. По данни за различни години, между 800 и 1 милион и 500 хиляди българи не се осигуряват. Работата е там, че това не са само хора, които наистина нямат възможност. Работата е там, че това са по-голямата част от тези хора имат възможност и въпреки всичко не го правят. Това е първият проблем. Вторият огромен проблем е, че в крайна сметка това здравно осигуряване е задължително. Следователно, тази държава не си спазва закона. Щом като има неосигурени хора, които не си позволяват да не си плащат осигуровките, а и държавата не си търси правата и парите, това означава, че здравната каса и държавата, защото здравноосигурителната каса е продукт на държавата и е създадена от държавата, те не изпълняват закона, който самите те са създали. Така че това е първото нещо, което трябва да се направи. Да се осигури нормално финансиране.
Оттам нататък задължително трябва да се промени организацията в здравеопазването, трябва да се промени схемата за финансиране на болничната и на доболничната помощ включително, а наред с това трябва да се прецени от какъв леглови фонд се нуждае българската здравноосигурителна система. Вашите впечатления какви са? Защото статистиките казват, че на глава от население българите имаме повече легла. Така е. Точно така е. Значи, при нас не е допустимо в една държава като нашата да има такъв огромен леглови фонд. Откъде и как се пълни и се защитава този леглови фонд? Как се покрива този леглови фонд? Това е изключително голям проблем и то болен проблем. Защото държави като Холандия, като Франция имат много по-малък леглови фонд, отколкото имаме ние. Не е въпросът само в броя на болниците, въпросът е в това колко хора и как и по какъв начин се лекуват болните. Голяма част от тези болни просто не се нуждаят от болнично лечение. Те се нуждаят от специализирана доболнична помощ, но не от болнично лечение. Какви бяха вашите мотиви, за да влезете в Движение 21? След толкова много години аз не съм членувал в нито една партия, за да започна отново да мисля за някаква изява в тази насока, това е, че наистина нещата в държавата не вървят добре, едно, и второ, лидерът на Движение 21, хората, които членуват, и екипа на Движение 21 са хора, които са решени първото нещо да работят не само за промяна на системата по съответните ресори, но заедно с това да назоват нещата им с техните истински имена. Тогава, когато нещата се назоват с истинските имена, тогава може да има някакъв прогрес и някаква реална реформа. Доктор Николай Узунов, старши ординатор, клиника по лицево-челюстна хирургия, УМБАЛ Свети Георги Пловдив. Завършил Английска гимназия Пловдив, Медицински университет Пловдив, випуск 1984. И така, връщаме се в студиото, дами и господа. Сериозна листа. Госпожо Чорбанова, вие като политолог как ще оцените, въпреки една от вашите участнички кандидати за депутат каза, ние сме бебе партия. Въпреки всичко, от гледна точка на политолог, как ще коментирате малка партия, млада партия, смислени, стойностни хора? Какво значи това на езика на политологията? Движение 21 е истинско движение на хора и идеи. Вие сами видяхте, листата на Движение 21 е съставена от хора, които са истински професионалисти, хора доказали се в своята сфера, хора, които в сферата, която работят, са получили своето признание и са готови да дадат своя принос и професионален, и идеен за развитието на тази току-що прохождаща партия. Но всъщност това е нещото, което обединява всички, присъединили се и което вероятно ще привлича и хората от тук насетне. Движението на идеи, на хора устремени към това да поемат съдбата си в собствените си ръце и да обединят усилия именно с една единствена цел, да се пробие статуквото. Защото 25 години след старта на прехода ние отново говорим за реформи. Вие сами чухте, доктор Узунов, да отново говори за реформи. Реформи не само в здравеопазването, говорим за реформи във всяка една сфера. Въпросът е до кога ще продължаваме да говорим за реформи, кога ще оставяме едни хора, които искат да превърнат себе си в професионални политици, да продължават да ни говорят за реформи. Движение 21 с един изключително добре познат и доказан лидер, госпожа Татяна Дончева, ще се прицели в статуквото. С хора като нашите участници в листата, много скоро ще постигнем целта си. Последният кандидат за депутат, доктор Узунов, говореше за здравето, че няма реформа. Вие имате административен такъв опит, много проектозакони, била сте в екипа на тези предложения. Така, вашия коментар, какъв трябва да бъде основният приоритет? С какво ще започне здравната реформа? На кое нещо трябва да се отдаде повече внимание? И ясно, че самата госпожа Дончева казва, не може всичко наведнъж. Едно по едно, да направим едно-две до край, след това второ, трето до край, пък след това ще почнем постепенно да извършим цялата програма. Вашето виждане по този въпрос?
Самия факт е, 14 години след старта на реформата, ние отново продължаваме да говорим за реформа. Може би трябва да ни наведе на тази мисъл, искаха или не искаха партиите, които се сменяха в управлението на държавата, наистина да се осъществи реформата в здравеопазването. Според мен нямаха особено голямо желание да осъществят тези реформи. Независимо от това, кой модел на реформиране на системата ще се избере, ако не се постави човек, българина, пациента, гражданина на тази държава в центъра на тази реформа, никоя реформа няма да има ефект такъв, че след още 15 години ние отново ще продължим да си говорим за реформа. Нужни са национално отговорни политици, които да поведат наистина битка с статуквото, да се преборят с интереси, с кръгове от интереси, така че реформирането на обществото ни наистина да има някакъв смисъл. Но все пак и доктор Узунов така няколко приоритета коментираше: клинични пътеки, осигуровки. Знаете, сега сме в ситуация, вчера така в общественото пространство, не знам, излезна информация, според мен ще стане факт, че ще има увеличение на срока 10%. Сега тук господин Иванов ще го помоля да коментира тази икономическа особеност. Но относно здравните осигуровки, българина просто е с пъти по-малка заплата, нали, възнаграждение. От друга страна, не може да има качествено здраве, ако няма пари за здраве. Откъде трябва да се почне? Да се увеличат ли тия здравни осигуровки? Държавния сектор да мине ли напълно осигуряване? Казват, държавата трябва да си събира тези осигуровките. Факторите са много. Събираемостта на здравните вноски е само един от тези фактори. Функционирането изобщо на системата на здравеопазването страда от много страни. Да, наистина демонополизацията на здравната каса би могло леко да облегчи положението в здравеопазването. Но и сега не са малко парите, които се отделят за здравеопазване. Въпросът е как се изразходват. Въпросът е има ли контрол. Да, наистина процентът за здравеопазване в брутния вътрешен продукт трябва да е неимоверно по-голям. Но основният проблем тук е как се изразходват парите за здраве. Клиничните пътеки, много давно стана ясно, че клиничните пътеки не са начина, по който ефективно се изразходват средствата за здраве. А ако няма клинични пътеки, ще се въведат диагностично свързаните групи. Да. Така или иначе има европейски документи, които подтикват страните да го направят. А нека за зрителите да кажем какво значи тази група, защото така звучи много диагностично свързаната група, аз ще направя само един паралел между клиничната пътека и диагностично свързаните групи. Ако ми разрешите. Пациент влиза, да речем, налага се да се направи операция от апандисит. Влиза по една клинична пътека. Възниква осложнение. Налага се да се лекува някакво друго осложнение. Той се закачва, образно казано, за една друга пътека. И така, с всяка следваща стъпка и всеки следващ ход, отново и отново се вкарват в действие клинични пътеки. Диагностично свързаната група означава нещо много просто. Приемаме пациента, оперираме го от апандисит, появява се осложнение, спира пътеката, за която той е постъпил, започва да действа някаква друга пътека и така не се изразходват на празно средства. За лечението на хората няма на празно изразходени средства. Не искам да бъда добре разбрана. Начинът, по който обаче се контролират тези средства, страда много. И сега отиваме към господин Иванов, към вас. Качествено здравеопазване, обаче как ще се постигне това нещо, когато сме в условия на некачествена икономика? Какъв приоритет, с какво трябва да започне икономиката да се съживява? Не бих я нарекал некачествена. Еми каза, че сме неконкурентно способни, че пазара на труда ни е свит. Така. Икономиката има определени проблеми. Да не забравяме, че все пак излизаме от най-тежката финансова и икономическа криза в света в последните 80 години. Нещо от 70 години. Тя беше външна криза, която удари България изключително силно. И с помощта на неадекватната фискална политика на тогавашното правителство и на финансовия министър Симеон Дянков, цялата ударна вълна беше понесена от българския бизнес и граждани. Значи ние всички играехме ролята на спасители на държавата, докато хиляди фирми потъваха, фалираха, хора губиха собствеността си, жилища, автомобили, оставаха без работа. И сега се оказваме в едно положение, от което бавно започваме да излизаме от
ямата, в която бяхме затънали през тези 4-5 години. И е крайно време държавата от рестрикции, финансови рестрикции, да премине към финансови стимули. Това, което правиха всички държави по време на кризата в целия свят и Съединените щати, ако искате. Франция наскоро обяви, че няма да може да влезе в мечтания 3% дефицит до 2017 година, т.е. те продължават да са свръхбюджетен дефицит все още. По време на кризата тези държави използваха финансови стимули за икономиката. А сега какви стимули може да се въведат, да се гласуват в пленарна зала? Какво може да се направи реално? Първо за малкия и среден бизнес, защото това са различни, ви по-добре от мен ще кажете, и след това за големия бизнес. И това проблем ли е, че в България процента на малките микрофирмите е от някъде 90%? Чисто аз лаически питам. Ще ви дам точни цифри. Имам един доклад, който между другото тук е изготвен в Министерството на икономиката и енергетиката 2013 година. Ще ви цитирам някои неща от тях. Не е нещо, което аз съм подготвил и за което да искам кредит. Много професионално, много подробно е подготвен доклада. Това означава, че в министерствата и в различните агенции има хора, които знаят и си вършат работата. Образовани хора. Докладът е написан много професионално. Друг е въпросът как политически се назначават техните началници, шефове, временни за по няколко месеца, с по няколко дипломи, сещате се какви университети и как издадени, които не знаят за какво става въпрос. Объркват системата, забавят програми, забавят плащания, пречат на вече издадени такива и написани програми да се развиват и съответно спъват цялата икономика и целият бизнес, защото това са изключително важни неща за малките предприятия, за малки и средни предприятия особено и не е само за тях. Програма конкурентоспособност, примерно, която включва енергийна ефективност, тя включва иновации, технологично оборудване, технологична модернизация. Това са изключително важни програми. Те не случайно са направени от Европейския съюз за България и за такива държави, които са млади, са стартиращи и неозрели икономики, за да могат те чрез икономически ръст да настигат стария континент. Ние не само, че не го настигаме, изоставаме, защото последните години се движим с по-малък ръст, отколкото държавите примерно от Германия. Как ще ги застигаме тогава? И сега в тази връзка иска да ви кажа, значи възможностите не са безкрайно много, които ние можем да използваме за стимулиране на бизнеса. Първо трябва да разберем, че трябва да го направим. Като под стимулиране на бизнеса аз нямам предвид издаване на държавни гаранции, субсидии или нерегламентирана държавна помощ, която е забранена от европейското законодателство. Аз имам предвид стимулиращи програми, които да помогнат на вече възраждащия се лека по лека бизнес, да му помогнат да се завъртят едни свежи пари в икономиката, за да може фирмите да започнат в рамките на няколко години да се развиват много по-активно, с доста по-добри обороти, с един сериозен външен пазар. Тоест ние говорим и за насоченост към експортните фирми, защото те носят сериозни доходи вътре в страната. Те са тези, които могат да повишат и вътрешното потребление. А когато не са конкурентоспособни стоките и продуктите... Конкурентоспособни са, това не е вярно. Казват така икономисти, ваши колеги, казват, че не са конкурентоспособни. 50 милиарда лева е износа на България на стоки и услуги. Толкова се очаква да бъде за 2014 година. Това не е неконкурентоспособност. Да, но когато казвате, че експорт е добре, че е конкурентоспособна икономиката, защо тогава заплатите са ниски и стандарта на живот на българите е на най-ниски позиции сега ще ви европейската листа? Първо, ние сме догонваща икономика. В никой случай не мога да кажа, че производителността на труда е достигнала тези стойности, които има в Западна Европа, например. И това е нормално. Дори тук го пише в самия документ. Производителността на труда във всички сектори в България е под средното ниво за Европейския съюз. За да могат тези фирми обаче да застигнат колегите си от Западна Европа, те имат нужда от технологична модернизация с помощта на европейските програми и на държавата, имат нужда от образовани кадри, и от иновации. Защото основните стълбове за развитие на една икономика в съвременния свят са няколко. И аз ще ви цитирам какво каза Карлос Слим преди няколко седмици в интервю за CNN, за да не си го измислям аз. Значи това са технологии, индустрия, иновации
и образование, наука. А как ще се случи това в България? Но това някакси стои като по учебник. Ясно. Това не е по учебник, това е истината. Ясно. Но има ли политическа воля това да се реализира? Аз мятам, че вие в случай не откривате топлата вода като икономист и много други ваши колеги българи го казват това нещо. Така е. Но на практика не се случва. Да предположим, че Движение 21 ще има тази политическа воля. С какво обаче, коя ще бъде първата стъпка? С какво ще започнете? Защото това са няколко стъпки. Ще дойда до абсолютна конкретика. Само искам да ви кажа, че Движение 21, независимо от изборния резултат, ще бъде тук на политическата сцена и ние ще настояваме, дори с изработването на една по-подробна програма, и ще използваме всички възможни механизми, за да се опитаме да прокараме някои от икономическите си тези, независимо кой ще управлява, защото те са добри за България. Първата стъпка, икономическа. Първа стъпка, програма за саниране на жилища. ГЕРБ говорят нещо подобно, според мен е предизборен трик, защото не се използват никакви цифри и най-вероятно ще стигнем до момента, в който ще се каже, пари в бюджета няма. Няма как да си го позволим в момента. Така, за какво говорим ние? Не говорим за саниране само на панелните жилища в България. Това най-малкото, което е социално несправедливо. Говорим за саниране на всички стари, неенергийно ефективни жилища в България, поетапно и постепенно, като се започне с една програма в размер на 1 милиард лева годишно. А тези 1 милиард откъде ще дойдат? От няколко места. Например, програма енергийна ефективност до 2020 година, която сме подписали с Европейския съюз по тази ос, има 2 милиарда евро отпуснати на България. Значи една част от парите там са и за саниране на болници, и училища, и детски градини. Там масово се използва тази програма и вече има доста сериозен напредък. Една част от парите са за бизнеса, защото той също трябва да бъде, макар че според мен бизнеса в България вече е на доста много по-сериозно енергийно ефективно ниво, отколкото е бил преди. Ние вече нямаме такива тежки металургия, примерно тежка металургия, тежка химия, енергийни гълтачи, нали, както се нарича. Имаме доста по-енергийно ефективни производства и незамърсяващи, но една част от тези пари, за които ви говоря, да кажем условно, примерно 1 милиард евро, което са 2 милиарда лева или програмата за 2 години, могат да бъдат взети точно от там. А каква ще бъде икономическата ефективност? Ще стигнем до там. Нека да довърша само за да ви кажа, че има пари. Значи държавата за нещо, няма отрасъл, в който държавата да не е пожелала нещо и да не го е финансирала, да не го е направила. Държавата смени, това са нашите данъци. Да. Ето сега тока ще вдигат. Като вдигнат тока, нали разбирате, че след като кажат държавата и пак ние плащаме. Разбира се, аз съм категорично против вдигането на тока, ще стигнем до този момент. Но, исках да ви кажа, останалата част от парите. Ние принципно се движихме с едни бюджетни дефицити и така бяха залагани от около 1,5%, 7%, 8%, гледаме да се движим в тази рамка, нали? С минимален бюджетен дефицит. Няма нищо страшно и няма да настъпи края на света, ако няколко години подред ние се движим максимално близо до 3% рамка. Разликата е доста, защото хората не знаят, когато говорим за 3% дефицит, ние не говорим за процент на база на сумите в бюджета, това са 3% от брутния вътрешен продукт на страната. Тоест между 1,5% и 3% това са милиард и нещо лева. Да, така, ето ви още една допълнителна сума, която може да бъде използвана. Като тук говоря да се използва много разумно. Аз не пледирам да се прехвърлят 3% бюджетен дефицит и да влизаме в процедура за свръхдефицит. Аз говоря да вървим максимално близо, по ръба на бръсначено, да използваме тези пари в комбинация с европейските пари и да стимулираме бизнеса по правилен начин. А защо инвеститорите бягат от България? И най-големия така инвеститор... напротив, така и статистиките това показват, и най-големия инвеститор в България се оказват имигрантите. В момента в България се правят индустриални инвестиции и ще бъдат реализирани в следващите няколко години в размер на около 4 милиарда лева индустриални инвестиции. Последните години няма индустриален инвеститор в България, който да е избягал и да не е доволен или да не разширява производство. Справка Русе. Справка Пловдив, обаче много от инвеститори, то качествени инвеститори, западноевропейски, напускат. Сега ще направя реклама, не е добре, между другото. Да, наистина прави впечатление. Пловдив е на 11 или 13 място по икономическо развитие, по официална статистика. Което е назад, като се има предвид, че е втори по население. Нали? Вие сте водач на Пловдив град. Да. Какъв е приоритета за Пловдив, за икономиката на Пловдив? Знаем от недалечното минало, че все пак той беше индустриална
така столица, ако мога да кажа. На какво трябва да разчита на Пловдив? Защото с този туризъм и култура малко ми идва така несериозно решаването на стандарта. Да, вижте сега, 20 години се опитваха да ни убедят как с туризъм и селско стопанство ние ще станем богата държава. Очевидно е, че няма как да стане. Аз не знам нито една, или може би с изключение на една държава, която е богата и живее основно от туризъм и от селско стопанство. Какво трябва в Пловдив да се случи? В Пловдив могат да се случат няколко неща. В Пловдив нещата, които трябва да се случат, са същите неща, които трябва да се случат на национално ниво. Няма изолирани случаи. Но, например, да започнем, и тук ще вървим, пак ще се върнем на точките, които ви казах. Като говорим за програмата за саниране на жилища, значи не става въпрос да вземем 1 милиард лева, от тях 800 милиона да ги дадем на София. Тук става въпрос, като вземем 30-те най-големи града в България, да разделим пропорционално населението колко процента живее във всеки един град и пропорционално всеки град да получи толкова пари. В случая за Пловдив говорим за 100 милиона лева годишно, които ще влезнат директно в малки, средни строителни фирми, складове, производители на строителни материали и така нататък. Проектанти, архитекти, озеленители. Всеки град има някаква специфика. Но продължавам нататък. Защото времето ни притиска. Защото искам да ви питам просто в едно изречение. Доста широки. Ще имате още веднъж среща на 29. Значи, в Пловдив доста сериозно работят малките и средните предприятия. Малките и средните предприятия са ключови тук за региона. И не само за този регион, между другото. Искам да ви прочета две неща само за малките и средните предприятия. Да, сме на 12-то място или 13-то там. Защо? Като работят много добре малките предприятия, което е гръбнака на икономиката, се случва така, че в Пловдив заплатата средната да е 400-500 лева, втория град по големина и масово пловдивчани да ходят в София и чужбина. Отговаряме с препоръки от доклада. Промишлеността в България се отличава с по-малко предприятия в секторите. Производство на метални изделия с 30% по-малко, отколкото в средно за Европейския съюз. Машиностроение 2 пъти по-малък дял. Производство на компютри, оптика, електроника 3 пъти по-малък дял. Автомобилостроение 2 пъти по-малък дял. Производство на други превозни средства 2 пъти по-малък дял и така нататък и така нататък. Тоест, ние имаме малки и средни предприятия. Те не са достатъчно на брой, освен това не са достатъчно силни. Нали? Те излезнаха на европейския пазар едва преди няколко години и в момента, в който, между другото, ние се присъединихме към Европейския съюз 2007 година, 2008-2009 ни удари страхотна криза и всъщност експортният сектор беше почти блокиран 2009, включително и 2010 година, имаше страхотен спад на експорта. Тези фирми сега излизат на повърхността и ние трябва да им помогнем. Една малка фирма, която работи и изнася продукция. И тази година при нея работят 12 или 14 души. Нали, и до година да стане 20, примерно. Така, 20, 30, 40, 50 и така нататък, защото всяка година се кандидатства. И ние в тази връзка казваме, структуриране в рамките на договорените по различни оси в Европейския съюз на максимален по размер ресурс, който да влезе в технологична модернизация, в иновации, защото хората не купуват оборудване, за да си го гледат, те купуват оборудване, за да работят, произвеждат, изнасят и създават трайни работни места. Трайни. Защото събирането са временни работни места, но в индустрията са трайни работни места. Обаче сега и човек от вашата листа каза, тежка бюрокрация, много регулации. Госпожо Чорбанова, ние малко ви игнорирахме, но темите наистина са много така важни, щекотливи. Действително 29 дами и господа отново ще бъдат гости. Цената на тока не трябва да се вдига. Цената на тока сега ще се върнем. Ето, вие сте така имате така опити, компетенции в администрацията. Имаше разни така препоръки от Европейския съюз, че трябва да се намали с 25% администрацията. Това нещо как влияе върху бизнеса? Защото това, което казва господин Иванов, е много хубаво. Но когато влезем в един регулативен поток, в една бюрокрация, много от предприемачите се отказват. Много възможности за корупция, тежка бюрокрация, страшно много документация. И с 25% да се намали администрацията, ако не се повиши нейната ефективност, тази мярка няма да има абсолютно никакъв ефект. За съжаление, администрацията и държавна и общинска, България е така пример на нисък морален праг, на ниски морални устой. За съжаление обаче в тази администрация работят изключително големи професионалисти. И заради честите политически смени, заради кадруването, не заради качествата, а по друг признак, демотивира администрацията. Аз с изненада научих преди няколко месеца, че има разработена система в България, разработена, финансирана и готова за свързване на общинските администрации в цялата страна, която ще облегчи изключително много гражданите, ще направи системата на функциониране прозрачна и с изключително голяма изненада разбрах, че общинските администрации не желаят да я
въведат. Не желаят да се възползват от нея. Трябва ли да бъде до въпрос на желание? Няма ли начин по който функционират областните и общинските администрации? Да, и за това ще се върна на нещо, което казах в началото. Налага се време. Това е последния момент, в който отговорни политици, национално отговорни политици трябва наистина да застанат начало на тази държава. Ние и за това сме готови да вложим всички усилия и да, независимо от изборния резултат, да продължим в тази насока, защото няма как, човешкият фактор е много важен в тази държава и няма как човешкият фактор да не бъде приобщен в името на тази промяна. И тъй като предаването е днес и сме на живо, връщаме с едно изречение за цената на тока, за времето наистина ни притиска. Защо не трябва да се вдига тока? Ще се опитам да бъда кратък. Аз не съм експерт в енергетиката. Крайно време, между другото, е в държавата и в политиката, и в икономиката, хората да се занимават с това, което могат, което са учили и с което са се занимавали. Такива философствания на всякакви теми са крайно неуместни, а ги виждаме всеки ден по телевизията и сега в предизборните дебати. Така че темата за енергетиката е колкото техническа, толкова икономическа. По техническата част аз нямам дума. Но мога да ви кажа от чисто икономическа гледна точка, че в икономиката това се нарича неперфектно нееластична цена. Тоест цената не е абсолютно стока, извинявайте. Тоест тази стока не е абсолютно независима от покачването или свалянето на цената. Търсенето намалява и се увеличава и в зависимост от цената, макар и да бъде в по-малка зависимост, отколкото някои други стоки, защото все пак е стока от първа необходимост. Хората трябва да имат, нали, електричество. В тази връзка ние сме изключително близо до пределно търпимия праг на цената на електричеството. Изключително близо сме. В един момент, в който фирмите, на които и без това се свалят по 10 кожи от гърба, а те трябва да се развият и да създават работни места, както говорихме до сега, в един момент, в който хората трябва да плащат непосилни сметки, както го видяхме преди една година зимата, и те наистина, те просто не могат да си ги платят. Не знам хората дали разбират, че има хора, които просто не могат да си платят сметките. И те са 80% от населението. Те няма откъде да ги вземат тези пари. Те не могат да си ги позволят. Няма как. В момента, в който вие им вдигате цената на тока, ще се случат две от следните неща. Първо, НЕК ще фалира, защото ще има по-ниски приходи, защото хората ще ограничат крайно консумацията си на ток и ще изпаднат в една невероятна скотска бедност. И второто нещо, което е, ще бъдете изхвърлени с камъни от улицата. Чакат и нови протести. И тъй като наистина последни минути... Аз само ще ми позволите да се върна отново към темата държавна администрация изобщо. Има един много така лесен начин нещата бързо да се променят. Промяна в конкурсното начало. Човешкият фактор, вие не знам дали хората знаят, но за провеждането на един изпит в държавната администрация се харчат средно по 3000 лева. Защо не се въведе електронен начин на провеждане на тези конкурси? Защо не се елиминира човешкия фактор? Да не говорим, че конкурсите 90% са подготвени и това е една проформа и си легитимирана на наш човек. Една лесна стъпка. Човешкия фактор се елиминира и нещата. С едно изречение да ми кажете приоритетите, стратегията, която вие работите по нея за стимулиране раждаемостта. Това е големия проблем. Защото България изчезва. Значи, ако няма хора, няма да си говорим за икономика, няма да си говорим за здраве, за образование, култура. Демографският срив в България е факт от години. Той хипотетично се отбелязва и до сега не са взети абсолютно никакви мерки за стопиране, за преодоляване. Ще говорим след години, ако мерките, които се вземат сега, са ефективни. Не знам дали си даваме сметка, че България изчезва с 8 човека на час. Всеки час изчезват 8 човека. България е държавата с изключително тежък отрицателен прираст от години. Като демографски показатели обаче не трябва да се отчита само раждаемостта и смъртността. Ниската раждаемост и високата смъртност в България са факт. Икономиката, образованието, здравеопазването са също много важни елементи в борбата с преодоляването на демографския срив. Мерките също са разнообразни и ако сега ми прави впечатление, че в тази кампания много политически партии говорят за демографската криза. В Движение 21 обаче ние от години работим и сме готови не само с мерки, а ние вече ефективно създаваме мрежа от възможности и хора, с които наистина да се опитаме да стопираме и да предложим мерки за борба с демографския срив. Мерки, които да подкрепят раждаемостта, мерки, които да подкрепят майчинството. Първата мярка, защото нямаме така в штрихи, първата мярка. Какво е важно? Превенцията, знам, в здравето, че е важно. Грижата за майчинството. Абсолютна превенция в майчиното здраве, детската смъртност, продължителността на живота на хората, по-добрия живот
и стимулите, които да позволят на младите семейства да си позволят да имат второ и трето дете. Опираме пак до пари. Пак до пари опираме. Което няма как да се случи, ако не се подкрепи икономиката. Ако не се подкрепи икономиката, няма как да се бори с демографския срив. Но демографска криза има в цяла Европа. Да, разбира се, при нас е по-остра, защото имаме имиграция навън и така нататък, но там въпросът се решава с емиграция. Разбира се, не е перфектно решение, но е някакво временно, бърза стъпка, нали, която може да помогне да се поправят нещата. Но за да можем да имаме такава емиграция в страната, ние трябва да предлагаме добри работни условия, добри заплати. Демографска криза има, да, така е, съгласна съм, но ще подкрепя Камен. Но, за съжаление, обаче от Европа, в България се обезлюдяват регионите. Тези региони не може да се очаква никога повече да има икономика. Така че или сега, или никога, или изпускаме последния влак. Да, наистина тежки теми. Дами и господа, това беше за тази вечер изданието, което ви обяснява какви са програмите, идеите, философията на надежда на Движение 21. Утре господин Камен Иванов от 14 часа или от 14 часа ще бъде пред чатрата на главната улица. Всякакви въпроси не го щадете като икономически, за да може да придобиете един такъв по-широк поглед върху програмата. А иначе следващата среща с Лидия Чорбанова и Камен Иванов, включително Татяна Дончева, очаквайте на 29 по същото време. И внимавайте в малкия текст. Купуването и продаването на гласове е престъпление.